Аз, между другото, вече успях да си прекръша врата на трамплина. Сега ще се довърши с тротинетката. Супер идея, брато! Аз съм един истински търсач на силни усещания, господин Любов. И преди малко, като пробвах да подскоча с гръб и врата, рязко така нагоре и сега само на една страна се въртя, но поне мога да покажа това, което е с дупе. А, много яка идея, човече! Дай пак! Чакай. Секунда. Добре, дай втори опит. Абе, става горе-долу да ти кажа, получава се. Добре. Общо взето разговора с жената на батутите беше следния. Искаш ли да пробваш по дупе? Пробвам по дупе, връщам се в изправено положение. Ай, сега пробвай по гръб. Пробвам по гръб, ама не пробвам по гръб, ами пробвам по врат. И не се връщам в никакво положение, ами в ето това. Как може да си добре без гръбначен стълб? Едвам съм доискарал деня на две болко успокоителни, нищо че след това се довърших и на сватба. Следващата сутрин никога няма да я забравя. Просто не може да се изправя от леглото. Пусках си песни като Боят на стена тупка сърца ни. Пусках си саундтрака на Рок и човече, нищо не ми помага, казвам ви. Рева, стоя на едно място и рева не мога да се мръдна на никъде. В крайна сметка всичко е наред, нямам щупвания, явно имам някакво разтежение или нещо такова. Сега много ме боли и гледам само на една страна. Това не значи, че отново няма да заснема епизод. От много време искам да отговоря на най-интересните хейт коментари под мои клипове, тъй като вече трети ден не излизам от вкъщи, крайно време беше да заснема и това. Спри да се подиграваш с чуждите култури. Ограничен тапак. Пише ми го профил със съветското знаме. Край на коментара ми. Пълен идиот. Thank you, come again. 15 секунди и ударих пауза. Тъп си. Мерси за доверието от 15 секунди. Ти точно прибави watch time от 15 секунди. Чефо, здравей, как мога да те намеря? Нуждая се от твоята помощ, Иван. Няма да те питам точно от каква помощ имаш нужда, Иване. Много си готин, млад и тъп на кило, не мога да ти изтърпя глупавите истерики, директно блокировка не се търпи. Ето това е геймченджер. Ето това е човек, който чупи статуквото на очакваното. Той знае как да изненада своята аудитория, не само с липса на правопис. Тук си отделих една специална папка, наречена гейм. Ти гей ли си, защото в следваме играеш гейм? Приличаш на колаген. Изчезвай, педал, мухлясал. Е, жендър, е ти педала. Много сте жалки, ей пало, ковци ти хива не храни май, ковци ти пак пи си, майката бе водес. Педал. Типа си много смешен, педал. О. Ей перас, някъде те те наварам и ти натроха кохалие. Е на, вуе, убем, осас. Чефо ли си, къв си, не върви да се подиграваш на гей, като ти самия си с гланц и направени вежди. Абе, има нещо перасков в теб. По-голямата част от хомофобските коментари сигурно са, защото не се стрижа първи номер като 16 годишна wannabe батка. Съжалявам, пичове, причината става. Човек, ти имаш психични отклонения, обърни си внимание. Братле, бил съм бая мацки. Бил си бая мацки като въобразявал си се на жена. Въобразявам се като жена. Или си хвърлял бой на някакви мацки. Дай да уточним. Тук една много интересна дискусия хвана, тя не е хейтърска, на Христо Тодоров. Ти сляп ли си? Къпа, даш? Нищо, ти деска ширита ме ли? То човека си говори сам. Намира едно истинско приятелско рамо в моя профил. Ти верно се мислиш за звезда, май? Ти смешника. Брато, едва ли човек, който си мисли за звезда, ще пусне клип, в който обяснява в какви филми е бил преди 2 години, може да видиш тук, и ще се самобичува по този начин. Отново може да видиш тук. Прост и без класа си, брат. Има един много хубав, популярен актьорски лав, който се казва преди да излезеш на сцена. Той може да обобщи гледната ми точка към всички негативни коментари по моя адрес в мои видеа. И той гласи: Пука ми! Не ми пука! Много си ограничен, нищо не си видял там и ще викаш кочина някъде другаде, ама не и в Йордания. Отново казвам, това е дебила със съветското знаме. Това отново изчерпва темата, но бих искал да ти отговоря. Другарю Илич, отиди в столицата Аман и тогава завода за буклук в Ханбург. Гров ще ти се стори точно като швейцарските алпи. 3-4 минути бяха предостатъчни, за да затвори устата на този малък паразит. Факт е, че си голямо дрънкало, но също е факт, че имат кухи кратуни, на които им харесва нещо да им дрънчи в главите. Е, аз не съм от тях. Не те познавам, не съм те виждал с прилепилото. По-добре си изтри канала и ходи си намери нормална работа, противоречиш си келеменце. По твоите стандарти сигурно нормална работа е да работи от 9 до 5 някъде, да псувам кротко телевизора и да гледам как ме стрижат и доят като в
овца навсякъде. Мерси, брато, предпочитам да нося стойност по моя си начин и ето толкова хора предпочитат същото. А не знам ти с тая ниска енергия ще я докараш ли до 30. Отпуши си аурата, бастун. Как мога да те блокирам? Ти не си добре с психиката, лапешка работа, могат да те гледат само първолачета. Да си видя от мен класация 10-те най-интересни учители. Да си видя от мен класация какво да сложим за първия учебен ден в раницата си. Да си видя от мен класация 10 типа ученици. Нямай да видиш, брато, аз целя да си оформя критична и мислеща публика, сред която съм сигурен, че има и първолаци. Отпуши си аурата, бастун. Човек, гледах една минута и го махнах. Направи по-хубава класация. Добре бе. Добре бе, тука се едно съм на кастинга, някаква холивудска продукция и ми е застанал пред мен и някакъв холивудски режисьор, такъв разбираш ли? Не е това. Не е това, една минута имаш още една. Палячо, аз съм един тепучин палячо от церк. Бъмугвим, осас. Кво ми се правиш на големия актьор? Да, брат, аз всяка сутрин се будя и почвам деня с нагласата. Какво да правя днес? Айде да се правя на големия актьор на Асенчо. Айде отпуши я та саура, бе. Не ставаш! Ако те видя някъде, ще пребия, нещастник. Защо хората, които се заканват така, никога не ги срещаш и никога не ги виждаш наживо? Пък и маняк да биеш някой полущупен като мен, май нещо не ти отива, а? Плати ли да участваш в първия си филм? Да, брат. Първият ми филм, в който участвах в Българска рапсодия, беше заснет в лятото на 2013 година, когато бях първи курс студент в Надфис. Живеех в блока на Надфис в студентски град. Разполагах с по-малко 10 лева на ден и предимно ядох готови салати от фантастикото в студентски град. Защото лева да бъде горещ! Мислиш ли, че съм си платил участието в първия филм? Че се бъде се е машина! Пъса един съвет. Не се занимавай с тапаци, защото снощи гледах защо гръмнаха Боби Цанков. Брате, и сега ме гърмят на улицата, защото правя YouTube видеа. Казвам ти, аз съм терминаторът на мафията. Братле, дръж си прическата като на 40-та секунда, че стоя... Че стоя кичур по средата, дето ти пада, не мога да те гледам. Дисбалансираме и махам клипа. Аз ако се пострижа, ти ще получиш аритмия сигурно. Абе, тапак! Кво лошо има да сме с руснаците? Лошото се нарича 45 години комунизъм, защото лева да бъде горещ и тотална политическа, партийна и енергийна зависимост от мати Рус. Може да решава това, което има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще речеш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Ако това не го наричаш нещо лошо, с днём победа и психарио. Вие сте за мен е другар! Ти си в центъра на негрите. Next! Момчета, ако ви бях видял, щеше да имате много по-красиви спомени в спешното. Поредният ако ни види, но той естествено няма да ни види. И както виждаш, вече си имам спомени от спешното, така че можете не си предавай заслуги, маняк. Прост си, бате! Откажи се! Отпуши я тази аура, бе, човек. Дай го по-леко. Историята помни много ютубъри, които са се отказали след коментар под техен клип. Разбирам защо са ти изгонили от телевизията. Ти наистина си луд и малоумен. Дръж се като човек, а не като шимпанзе, на което са му дали камера. Така, първо не обиждай шимпанзетата, второ съм пета година репортер в БНТ. Чакай. Че се бори момиченцето. Трето, имам участие в телевизионни формати, сериали, шоута и така нататък. Никой от никъде не ме е гонил. Отпуши я тая аура, бе, човек. Интересен факт. Попо на немски означава гъс. Попов, гъзов, файху, между другото. Това не е хейт. Той човек е информира. Хейтеро съм, ама обичам да гледам снимки на гелове, не ме седете. Когато слушаш хаштаг много хомо, всичко е проснено, да знаеш. Каквото и да направиш, слушаш ли отпред ни хаштаг ноу хомо, ти си абсолютно хетеро, въобще не се притеснявай. И помни, силата на мъжа е в панталона. Кво стана? Преди все се хвалеше, сега нещо, абонатите умряха. А? Казах ти, ама кой да ме чуе? Само за справка, абонатите са далеч от умиране и растат с стотици всеки ден. Да, факт, това е трудно, когато не желаеш да правиш утвърдените от YouTube пранкове, топ класации и така нататък. И нищо не си ми казал, когато не ме познаваш. Да, всички почнахте да копвате чоката. Веднага ще ти кажа, брато, от кои блогъри се вдъхновявам, Християн Чарли Танев и Флора. Само дето за копиране и дума не може да става в моя канал. Едва ли някой друг е канил кандидат кмет от тях си, е спасявал азиатка в Мъртво море, е говорил за паникатаките си, психичните си разстройства толкова открито колкото мен. Едва ли има човек, който да се подиграва толкова открито със собствената си нелепост. С една проста дума, Shut the fuck up, bitch!
И излагаш България с тия клипоподобни. Не е хейт, просто не ставаш за пред камера. Ако четеш този коментар, занимавай се с нещо, което ти се отдава тук. Само отвръщаваш с тия клипоподобни. То, ако аз излагам България и отвръщавам, какво тогава да кажем за цар Киро, Стоян Колев, Динко, Волен Сидеров, Албена Вулева, Мисти Грова, Митю Очите, Митю Пищова, Иван Гешев. И малко правописа май да попипнем, а? Лекичко така, едно букварче, така да отворим. Сега така за финал на клипа ще ви покажа колко ми е смешен врата на една страна, като... Като нямам яката, не знам дали можете да видите как съм буквално е така лекичко на е така под наклон. Хора, ако съм ви разсмял, поне веднъж цъкнете един лайк. Последвайте ме, за да продължим заедно да изпростяваме с клас. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф и тей.